ефект извън към камерата. Трудно ми е да си отворя дясното око. Трудно ми е да си отворя дясното око, мина над или под. Това е обаче като цяло никакъв проблем с дишането. Не съм. Никакъв проблем с дясното око. Тоест мога да правя, кажете нещо, мога да бия някой. Добре, това е край. Окей. Okay. Как е? Сега мога да гледам, не знам колко време ми нужда да се сечем. Вече мога да гледам, без никакви проблеми, не спирай. Искам да видя какво се казва. Okay. Не увеличавай, ако бъде. Нищо не правят, чакам. Не добре, аз вече съм си окей. Това беше. Минута и 30.